Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Екзорсист 2. Искахте страшна игра? Еми, давам ви я. Мога ли само да питам защо не е центрирано това нещо? Айде видим сега за какво става дума в тази игра. Салам алейкум! Интересно начало? Бойц! Ууу, с екзорсистското ми виждане мога да виждам някакви неща по стени и прозорци. А как се активира то? Нямам никаква представа. Няма ли да бъда обучен да бъда екзорсист? Тогава някой ми е откраднал вафличките от сейфа. Или парите? А, кръст! Яба! Влязох в друго измерение. Символи на стени и врати. Аха, без прозорци. Прозорците само ако не са мити. Лъкнете ме, ушите ми! Чиба! Добре, намалих играта и то доста. Това е нетърпимо направо. Влизаме в тази къща. Интересно защо всяко нещо е направено да зарежда. Добре, вътре съм. Какво имаме тука? Четка за обувки и свещи. Явно някой не си е плащал тока. Демит. Трябва да унищожим магията. Ха. Добре, интересно. Ай, съм си разменил слушалките. А не, what? Защо огъня се чува от тук? Това го видях. Мога да отворя този шкаф. Добре. Празни са. Можех да взема нещо. Аха, пак да отворя тия шкафове. О, ключ. С триъгълник. Добре, взимам го. Вече ме хвана шубето, знаете ли? После ще спя сам в стаята си. Надявам се. Ау, искал е да накаже собствениците на това имение. Абе, ти хубаво си ги наказал, ама... Сега наказваш и мен, маняк. Нали знаеш? Не мога ли да взема таз лопата и да го ушляпам по главата? Или някъде другаде? Я! Някой е бил художник тук. Бре, като мен. Аз съм Господ. Я да разгледам. Добре, само тук виждам двойка. А какво е това? Не мога да мина. Добре. Изобщо не ми се иска да идвам насам. Ето за тази врата. Ау не. Рип аз. Много рип. Предполагам. Добре. Играта за момента изглежда интересна. Очаквах нещо по-лошо, често казано. Още една бележка. Те са ме форснали да напусна къщата си. Трябваше. Абе. Дали е трябвало наистина? Още шкафове за отваряне. Тук сега няма да има нищо, нали? А, още един ключ. Добре. Той е за... чат. Някакъв такъв символ. В тази стая... не виждам нищо повече. Добре. Мога да напусна. Надявам се да няма джъмпскейър някъде си. Съм подготвен психически за такова нещо. Стая с око! Добре. Тръкче? Ами аз не съм насам. Трябва да се върна. Добре!
видим какво има насам. За тази стая не ни трябваше ключ. Така че бонус. О! Каква мазна реклама сте си направили на първата версия на играта. Добре. Тук има стара конзола. И това не може да бъде отворено. Добре. Изобщо мога ли да интерактна с нещо в тази стая? Мисля, че не. Жалко. Както и да е. Продължаваме нагоре. За сега нищо плашещо. Освен нещо, което мръдна преди. Ето за... Ооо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 oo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 
беше напаст мръсна. Отваряме тази стая. Това е спалня. Тук е имало тежко садомазо с чини по главата, ми се струва. Напълно възможно. Празно. Моля да има малко повече звук, шум и всичко. Някоя жена се е гримирала тук. Добре, добре. Още един ключ за звезда. Този символ изобщо не ми харесва. Това пък какво е? Взех нещо. Някакъв камък. Ама ми го няма в инвентара. Интересно. Може би ако следвам звездите, но те ворат навсякъде. God damn. Държа го в ръка. Сука бляч, та хвърля с камък! Еп, сам не мога. Добре, продължаваме на другата посока тогава. Шт! Това беше най-гадното нещо. Не се бавам. Ти демоне, който си тук в тази къща, моля ти се напусни, че ще полея със светен студен чай. Има химия в него, ще умреш! Трябва сляза надолу? Ударих си крака. Разкарах проклятието. За да влазя тук трябва да разваля магията в къщата. Добре, шефе! Как надраска! Горкичките тапети! Оу, имам ключ за тука. Да влизаме! Така. Това е арт стаята, предполагам. Арт стрелички, не мога да взема една. Да тя бодна. Просто стъпих върху това. Вече ме хваща параноя, казвам ви. Спаси душата ми от гарва на демон. Добре, шефе, ще ти спася душата. Какво иска душата ти? Ау! Твоята семка мръсна изпаднала! Хикс! Хлебарката! Изпълзя! Това не го очаквах. Хикс, коя беше тази врата? Мале, имам още много врати за отваряне. Але, майко! Пу! Е плят. Ама, тук има проклятие, как да стигна до него? Някъде съм изтървал камък. О, ето го! Оле боже, имам сляп на окото. Айде! Абе, всеки път ме стряска. Какво има в тази стая? Защо кухнята е на вторият етаж? Добре, няма проблеми да е на вторият етаж. След малко сядам да вечерям, само да взема един нож. Или тиган. Ай, що ме качи върху шкафа? Само този се отваряше, добре. Някакви други цифри по стените имаме ли? Нямаме. Добър вечер, мили прекрасни духчета.
И духче, ако си само едно. Ще ям, не бой се. Поема за ядане, въздух под налягане, супер. А, тук има нещо чупено. Празни шкафове. Така. От тука не му мина, тия баш ли се, толкова си съм дебел. А, помисли го записано, не. Демит. От хладилника ще изскочи нещо, нали? Няма нищо, лад. Не мога да повярвам. Си направено чайче. А, нож. Това не ми харесва. Моля? Той е демон, да не е змия, бе. Пак, кожа ли е? What? Зак. Сол. Мога да сложа сол по земята. За да виждам къде ходи. О, ключ! Тъмън си викам, няма да има нищо в тази ста. Сърце! Добре. Тих съм! Аре бе! Туалетна. Има ли труп? Няма труп. Всичко е точно значи. Още един ключ. Сокото на първият етаж. Кой отиде до туалетната? Съжалявам, че те прекъснах. Ами, искам да ви кажа само едно. Бъдете готови за джъмпскер. Почти съм сигурен, че ще стане. Казах ви. Всичко е точно. Отваряме тази врата. Кво е това? Още една баня. Романтична среща. Колко сладко. Започваме да разглеждаме. Няма ключове. Я ти лагай обратно! Майчице мила. Това не помня къде беше. А, в дъното на този коридор. Героя ми вече се разтрепери той. Нали си екзорсист, бе? Бъди мъж! Жена мръсна. Стегни се малко. Амаха. Отваряме той. Жалко, че няма някаква предистория, която да са направили, но може би това е защото играта е в бета версия. И за после да направят. Нямам никаква представа. А така. Не мога мина от тука, брат. Това защо така за Бога са го направили? Отварям шкафа и не мога да се върна после. Ето къде е ключа. Това си нямам никаква представа къде беше. Май беше на горният етаж. Но дали не ми трябва камък за там? Чайте да прегледам. Да, камък ми трябва. Еми, това е последният камък, който май ще ми трябва. Така че, ако имаш история, наистина играта щеше да стане 10 от 10. И малко по-така сървайвал неща! Stranger Things, ти ли си векна? Нещо, а бала, тос как се завъртя, шебек? Айде! Някой пак ми казва... Айде, байто! Ячшиба! Гърдо ще ме заболи. А така, да взема някой инструмент от тука. А. Фа, а. Не знам често казано къде да го търся. Малко повече енергия в действията и съвсем малка survival част, която да прави играта по-трудна, а не просто да я минаваме. И играта би станала убиец просто. Опа! Спайдермен! От мултивърса. Ако не се лъжа, това... Не, тук. Аха, ето тук. О, това няма, това е на обратно това. Окей. Леле, само дано не ме разкара догоре и пак до тук обратно. Тук няма нищо за отваряне. Оу. Нещо ще стане, нали? Как така нищо не стана? Не мога да повярвам.
дяволския ключ. Далеч! Назад, демоне! А, мога да надниквам. Това чак сега го разбрах. Така. Тя изглежда найс. Да видим какво имаме тук. Нищо. О, не, ще изкочи труп, нали? Бре! Няма труп. Не мога да повярвам. А, това е детска стая. Те винаги демоните... Те демоните винаги са предпочитали малките деца. Педофили такива. Глобусче. Ще учиме география. Ето го и последният ключ. Вече камъни не ни трябват, така че няма какво да, търся тук повече. Еми, връщаме се. Не ми се мисли обаче пътят назад как ще бъде. Най-вероятно ад. И така, гранде финале. Хоуч, отново. Това е за празната стая. Така да е за празната врата, празната стая аз. Само унази цифричка 2. Не разбрах за какво беше. Тук няма нищо. Въй, аз тук направих лабиринт от отворени врати. Дали не е имало още цифри някъде и... А! Ха? За къде е този ключ? Аз нещо се обърках. Камък? А! Кво е това? Бутон? Това не би харесва. Това не би харесва! Къде отидох? Така? Знаех си. Нямам идея как е обаче кода. А тук има нещо неоптимизирано и играта лагва на куче, когато гледам към това нещо. Еми, трябва да открием кода. 7. И другото ще го научкам. Изи пизи. Добре, че беше в тази стая. Седем е последната цифра. Май. Бе, не. Еми, ще се наложи да разбера коя е другата цифра, за да направя всички възможни комбинации, които ще бъдат 9, когато я разбера. Че така... 8! Добре! В последната стая буквално, защо? Обиколих цялата къща! Така... 7... 8, 2... Не става... Значи... 8... 2... Абе, той е трябвало да го кликам. What? Добре, че го кликнах. И то пък точно на това. Добре. Отворихме го. Ето я водокуклата. Взимам я. И сега. Поставяме я тук. Добре. Изгоряхме го. Той чудо би трябвало демонът вече... Да е разкаран от къщата. Надявам се. И сега трябва да отида в бейсмента. Който беше ето тази тук в дясно врата. Здравей, Сашко. Да. Поклон. Защо си заме в пазето, а не си тръгнем? Какво по дяволите? Добре, сега себе си ли трябва да изгоря тук? Майко ми, има трупове! Този още е обладан. Какво трябва да направя? Камера! Здравейте! Това е влог номер 1! Вие сте в канала на шатлата.
и пречистваме къщи. Всичко е точно. Трябва да изгледам нещо на телевизора. Някаква касета. Аха! Ето тук! Вкарваме! Трябва да го включа. Нямам касетата в мен. Е, за Бога, къде е? Къде трябва да търся касета сега, за Бога? Къде трябва да е тази касета? Не, али взех отдолу? Ето я касетата! Добре, взимам я. Все пак да пробвам да пипна тока. Че да не се окаже, че и него трябва да пускам после. И да се качвам отново горе. Аз вече забравих в коя стая беше телевизора. Поне знам, че няма какво да ми изскочи. Ох, доживях да стигна до края, предполагам, на тази игра. Да видим. Пускаме това. И можем да си тръгнем. Сериозно. И дори няма да го изгледаме, така ли? Ти се ебаваш с мене! Да, то това е целта сега. Да си тръгна. Защо ми трябваше тази касета, за Бога, като дори на нея няма филмче? Но заец, ну погоди! Пу! Надявам се това да е само защото е в бета версия. Дано не ме захапе някакъв демон сега. То дори не ми позволи да отворя вратата. Директно излязох. Интересно. Айде! Чакайте малко. Това моята къща ли е? Боже господи. Това колко е дълго? Нямам никаква представа. Тук вече обаче може да има още подскоци. Не знам. Един такъв ключ. Вече знам, че може да се наложи да клякам за някои ключове. Всъщност не ми трябва, само един май ще свърши работа. Аз си мислих, че с онази къща играта приключва. О, не! Това май е съвсем друго ниво. Ако ли не, живи и здрави. Та ние ще приключваме до тук, че ако е друго ниво, това нещо ще стане 2 часа като епизод. Всички ще заспят, ако е толкова дълъг. Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да шумите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!